Соломон Паси е български политик, дипломат и общественик, известен с ключовата си роля в присъединяването на България към НАТО и Европейския съюз. Той е основател на Атлантическия клуб в България и бивш външен министър. 2001-2005 тайни или спорни моменти около Соломон Паси произход и връзки с бившия режим семейството на Соломон. Паси има корени в българската интелигенция. Баща му, Исак Паси, е бил известен философ и член на БКП. Това е довело до спекулации, че Соломон Паси е получил политически предимства още преди 1989 година. Въпреки това, самия Паси се утвърждава като активен дисидент в края на 80-те години, когато участва в опозиционни движения. Ролята му в присъединяването към НАТО. Паси е основна фигура в усилията за членството на България в НАТО, което някои противници на Алианса смятат за предаване на националния суверенитет. В определени кръгове има критики, че Паси е действал твърде прозападно, без достатъчно отчитане на руското влияние в България, контакти с чужди организации и влияния. Като външен министър и активист на Атлантическия клуб, Паси има множество контакти с американски дипломати, европейски лидери и глобални организации. Това поражда конспиративни теории, че той е човек на Запада. В българската политика непопулярни решения, като външен министър под негово ръководство. България подкрепя войната в Ирак и изпраща военен контингент, което е било противоречиво решение в обществото. Паси също така защитава идеята за по-близки отношения с Израел, което в определени среди е било посрещнато със съмнения и критики, екстравагантни идеи. В публичното пространство Паси често прави нестандартни предложения, като например лалета, вместо минни полета на границите на България, тролей в Кабул, Афганистан, като форма на хуманитарна помощ, чак еврото като официална валута в България. Още преди приемането в еврозоната, някои от идеите му са приемани с усмивка, докато други с критика и недоумение. Соломон Паси е фигура с ясна прозападна ориентация, което го прави както уважаван, така и критикуван политик. Въпреки слуховете и спекулациите, няма доказателства за мръсни тайни или скрити политически игри, които да го компрометират. Най-големите спорове около него са свързани с геополитическия курс на България и нестандартния му стил на мислене,